Те 4 пъти взеха резерв. Склад на личния се прави. Сега се оказа, че трябва да се прави на цяло бар. Да, това е на Димитрина проекта. Което е хубаво. Не, то не е лошо. Но няма да стане в близките години. Просто ние няма да сме тук за години. За този склад, що приказка разтаковаха, Иванов нищо не каза, разбираш. Но всичко се накънтява от Димитрина. Разбираш? Един вид там е проблем. И дивакто, ако не мине през нея, не може да мине, разбираш. Вероятността първо да мине през нея и да се получат нещата е по-голяма, отколкото да мине през Иванов и да се върне към Димитрина. Цветята същата работа, бе, човек. Тя цветята не ги харесваш. Те е изкуствениците. Ето сега ще имате и тук, и вие. Накараха Данито, викам, ще идиш, викам при нея, викам, защото Данито иска да има тези цветя. Това е хубаво, виж колко красиво светна тераса. Викам, ще идиш при нея, викам, и ще обработиш, викам, нея. Тя да си, ще питаш, викам, кажеш си мнението, това, има малко така четки да един вид направим. Да ги изберем, ходиш и носиш и мостри. Цяла зима и ни цветя не мога да оправим, човек. Разбираш? Тая мостра, она мостра, мостра, да. Ти кучак кръгове нагоре, надолу, нико? Да. И аз накрая ще купя, ще ги сложа. Защото е изискване. Дето трябва да го има. Добре, Свето, нали беше казал, че някакви са поръчени някакви, че са по 500 лева, какви бяха? Да, няма, уж са поръчени. Уж ли? Не, бе, ако аз направо на есен ще поставя въпросите. Ако мислите да се работи, кажете да се търси измената работа. Просто сега, нито той е с железни, нито аз, нито брат ми мисля. Значи, щом ще го преживявам всяка година това нещо, щом има по-кадърни, да дойдат да я свършат работа. Сега, на последното събрание, говорихме за мини-баровите, знаете. За самите матраци, знаете. За всичко, което падаха мазилки и тем подобни, знаете. Накрая се оказва едва ли не, че ние сме виновни, все не сме оказали и парите там. Да. Сега, гледат всячески да ни отрежат извънредието. Ами от 24 часа в денощ. Но накрая знаеш какво ще правя? Сутринта ще имам 8 часа, ще е в една квартира, ще я пусна стаята за туристи. Вечерта 4:30 още ще тягам си. А ако ще е хотела да падне, ще кажа, минимум интересува. За тези пари това е. Хотела по принцип, като нямаш някаква позиция, аз няколко пъти си го обяснявам. Като имаш двама сервитьори на щат. Обаче, един сервитьор го няма. Кой поема неговата работа? Той, аз и другите. Значи следва този човек или тези хора да получат някакво възнаграждение, където този човек го няма. Защото това нещо трябва да се свърши. Иначе този, който трябва да го поеме, ако си пане чоколата и отиде на плаж, с две думи. Ама ще почна да го правиш, че със съвест. И да тогава да ми кажат своето. Така че това не е коректно за тях. Значи в хотелиерството се плаща на изработен час. Щом 12 часа работиш, две длъжности по 12 часа. Това е положението. Ако искат, те да дойдат да работят. Именно, защото дигната ще не идва, не? Затова, значи, той Иванов беше казал така. Затова вика, работим вика на бюджет. Не работим на един вид. Светло, знаеш много добре. В началото на сезона му искат бюджет, а не колко персонал е един вид. Казва заплатите, удряме чартата и слагаме 10% отгоре. За всеки случай. Защото април месец или март месец не мога да кажеш кой ще бъде на лято. Кой ще е на лято и ти заплатиш такова. И удряш чертата и кажеш, тази година колко беше? От 70 или 80 хиляди беше там? Да, нещо такова. Не са големи. При тях е 84,500, при нас е 74. Да. Един вид трябва да се побереш в тези пари.
те са за заплати. Дали ще имаш един човек или 10, тези пари трябва да се вземат от хората, които са изработили това нещо. Да. Ама не знаеш, че някой път, дори както са на бюджет сме, значи има някой път е много натопорчено. Много туристи и може да се насмарят. Разбираш? Значи трябва да има някакъв реверанс страна на работодателя, защото трябва да стоим още на 4 часа някакъв. По принцип е така, но аз колкото разбрах, нали, аз му казах и на Светло, ще ти казал и на тебе. Един вид, ако ти трябва да викам двама селектори, шибни още двама да имаш за всеки случай, бе, човек. Казал съм го аз на брат ми, ама брат ми те направи, че... Един вид, запаси се сега, по-хубаво сложи една бройка повече или две, за всеки случай, разбираш ли? Защото когато му кажеш на него, той, като му кажеш, разхода на мен ще ме 80 хиляди, той си прави сметка за тези 80 хиляди, разбираш? Той не иска да дава повече. Разбираш? Той ми каза в началото, колко пари да им дигнем заплатите. На всичките, като цяло. Викам, другите викам, 10% викам, минимум викам ги завишиха. Един вид като цяло. Викам, трябва да им се дигнат заплати на хората, не мога да оставиш на това ниво. Ама никак сме на по 12 часа, защото международно тук. Да. В бюджета влиза ми с една заплата, обаче пък ми изработва много часове. Да. Значи аз ставам и той става ми по-зле от един работник. Ами аз по-добре да фърля всичко, да отида да се прибера в завода пак. Да. И ще взема същите пари, които сега както ми дигната заплата. Значи той Светло в началото, първата година, като говореше и тук беше тази другата управителка, значи беше един вид, ако поемеш работа на старши администратор, трябва да вземеш заплата. Разбираш? Защото реално ние обираме всички дупки. Да. Не е минало ден, аз храня да не съм вътре в ресторанта. Да. Защото не съм ли вътре, не се случват нещата. Точно Не е така, имало да. той постоянно е на рецепция, защото не моими хора трябва да се обират пари. Да. Но, Не се гледа с този поглед на нещата. но тогава тази Петя, където беше, тя му вика така, шефе вика, аз вика долу, вика в ресторанта. Аз съм и на рецепция. Вика, и знаеш кой вика? Ти писали ми вика, че ти трябва вика управител на ресторанта. Писали ми вика, че ти трябва старши на рецепцията. Не. Тогава вика, какво искаш вика? Ясно. Разбираш ли ме какво имам предвид? Нали, мисля, че правилно съм се изразил, нали? Вършна топката на нашите къде. Точно така. Значи един вид, ако вие не се самозастраховате с, примерно, една-две длъжности, един-двама човека, вие ще си ги вземете парите. Няма кой да ги вземе тук, разбираш? Те вали гърми, те ще ви ги ядат, те няма къде ходят. Защото това е изработено. Не, аз си пиша часовете. Да. Да има късмет да не ви ги платят. Как няма да... При първия момент, в който не ми ги платят, аз съм го решил. Директно хвърлям всичко, обирам си багажа и стръгвам. Защото за тези пари аз няма да стоя. До сега няма случай да не се плати на някой. Не, защото този изварение, той който такова, то не трябва да е залегнат в бюджета. Трябва, примерно, да е залегнат по друга точка, като поощрение, защото ние сме тук. Няма пари.